Детска рокличка с черешки. Роклята е от памучен нееластичен плат с памучна подплата, цип на гърба за по-лесно обличане. Към рокличката има чанта с перлена дръжка. Чантичката е от плат с цип, панделка с черешки, които не са трайно прекрепени, могат да бъдат сваляни и слагани. Роклята се предлага в размери от 1 до 4 години.